пилето в фурната, пилето в кухнята. О, това е пилето в фурната сега. Готвено с козака, кенвек, шорба и други работи сега. Това е тайна. Сега рецептата няма да ви я издам. Аз съм хулиган от крайното гето кварталче на русенското гето. Момчето, което обича мезето с кафето, с кашето, никога не дава на заето, с поршето, дори в БМВ-то се слуша парчето на момчето от русенското гето.